Всеки от нас поне веднъж е усещал, че нещо не е наред. Някой ти говори, усмихва се, звучи убедително, но вътре в теб има едно усещане, че те лъже. Здравейте отново, от мен съветник. В днешното видео ще си говорим за това как да хванеш някого в лъжа, не като детектив от филм, а с реални психологически признаци, които можеш да забележиш в ежедневието. Ще разгледаме езика на тялото, начина по който хората говорят, когато лъжат, типични грешки, които лъжците правят и най-важното, как да свързваш сигналите, а не да се подвеждаш по един знак. Остани до края, защото последната точка е тази, която повечето хора напълно игнорират, а тя е ключова. Нека преди да продължим, да ви поканя да се абонирате и харесате канала Съветник, за да мога да създавам повече подобен тип видеа. Първа точка. Лъжата рядко излиза сама. Първото и най-важно нещо, което трябва да знаеш, е това. Няма универсален признак, който сам по себе си да означава лъжа. Ако някой не те гледа в очите, пипа лицето си или се върти нервно, това не означава автоматично, че лъже. Истината е, че лъжата се разпознава по комбинация от сигнали, а не по един единствен жест. Пример. Ако човекът по принцип е спокоен, говори ясно и уверено, а изведнъж при определена тема започне да се запъва, да избягва поглед, да променя тона си, тогава вече имаме промяна в поведението, а не просто нервност. Втора точка. Промяна в поведението – най-силният сигнал. Един от най-надежните начини да хванеш някого в лъжа е да наблюдаваш как се променя, а не как се държи по принцип. Всеки човек има своя нормален режим. Как говори, как се движи, как реагира на въпроси. Лъжата често включва рязка промяна. Примери. Някой, който обикновено говори спокойно, започва да говори твърде бързо. Човек, който обикновено е отворен, изведнъж става защитен. Някой, който винаги разказва с детайли, започва да отговаря с да, не знам. Тези промени се случват, защото мозъкът е заед с измислене и контрол, вместо с естествено поведение. Трета точка. Твърде много детайли или твърде малко. Лъжците често попадат в една от двете крайности. Едно. Прекалено много детайли. Опитват се да звучат убедително, като добавят излишни подробности, обяснения, които никой не е поискал. Пример. Питаш, къде беше снощи? Отговорът. Ами първо отидох до магазина, ама не този до нас, а онзи до светофара, после срещнах Пешо, той беше с черно яке. Това често е опит да се запълни празнина. 2. Прекалено кратки отговори. Други лъжци правят обратното. Режат всичко до минимум. Не помня. Нищо особено. Причината – страх да не се оплетат. Четвърта точка. Избягване на директен отговор. Много добър сигнал за лъжа е, когато човек не отговаря директно на въпроса. Пример, ти питаш, ти ли каза това на шефа? Отговорът е, защо изобщо вярваш на такива неща? Това е отклоняване. Лъжците често сменят темата, задават въпрос вместо отговор, нападат обратно. Целта е да те извадят от позицията на питащ. Пета точка. Емоциите не съвпадат с думите. Когато някой казва истината, емоциите му обикновено съвпадат с думите. При лъжа често има разминаване. Говори спокойно за нещо сериозно, усмихва се, когато темата не е смешна, ядосва се прекалено силно без причина. Пример, казва, нищо не съм направил, но гласът му трепери, стиска челюст, тялото е напрегнато. Тялото много трудно лъже толкова добре, колкото думите. Шеста точка. Паузи, запъване и повторения. Лъжата изисква мислене в реално време. Затова често ще чуеш: ами, как да ти кажа?
чакай сега, или пък повтаряне на въпроса къде съм бил ли, каза ли ти някой? Това дава на мозъка време да измисли отговор. 7 точка. Интуицията, пренебрегваният фактор. И накрая нещо, което рядко се споменава. Ако нещо вътре в теб не е наред, не го игнорирай. Интуицията не е магия. Тя е резултат от микросигнали, предишен опит, несъответствия, които съзнанието още не е подредило. Това не значи да обвиняваш без доказателства, но значи да наблюдаваш по-внимателно. Заключение. Да хванеш някого в лъжа не означава да търсиш един жест или една дума. Означава да гледаш цялата картина. Комбинирай поведение, думи, емоции, промени. И най-важното, не бързай с заключенията. Това беше за сега от мен, съветник. Надявам се да съм бил полезен и да съм успял да ви дам правилния съвет. Ако видеото ти беше полезно, удари един лайк, напиши в коментарите дали си имал ситуация, в която си усещал, че някой те лъже. И се абонирай, защото предстоят още такива видеа.